И здравейте хора, аз съм Трайхард Христо и днес снимаме клип с моя братовчет Марин и ще правим Try Not to Walk Challenge. И това е, нека да започваме. Дора да не се размея точно в първата. Dance with him. Is it breakable? Yeah. Are you sure you can hang it? Yeah. Right. Sure. Be careful. Ready, go! What? Това съм го гледал. Да, аз го знам. Това са ще я лупне накрая. Луп. Гледа ще пофа. Забравете на след малката. What? Как се радва. О, не. Кой се чупиха ночи? Ще му вкара. Той му удари очилата, това не е яко. Без да реклами, плиз. Това, че детето... Та съм стресна, бе. Глей, задна ръчица. Луп. Луп. О, Кажеш да ни пълне. детето падна. Глей, това е смешно вече. Глей се. Горките деца. Горкото. Опадна. О, не. Това сигурно ще заболи. Лъв? Чакам. Добре. О, не. What? Що го щупи? Това е глупо, да разбираш. То ако не падне, не, тази ако не падне. Това е много високо. Той си... Добре, едно нещо ми е смешно. Той пляска, че го е направило добре. И накрая той се обръща и тя пада. Много ми е интересно това. Тя сигурно ги или ползва тя. Какво прави? Фърна се като чай. Дебеличко си малко. То с потанцува като момиче. Вау. Не видя ли масата? Не бе, спана са някъде. Сега гледай. Как е подмина? А защо е подмина, не знам. Ой! Детето... Как го е заболяло? Какво стара с това, бе? Това дете... Явърти. The FitnessGram page for that Нокаут. Гледай са. Да го изгледа то молив. Май беше молив. Сега представям падне в храстите. Да. Това не се падне в храстите. Това беше трябва. Who's the one who pooped in their pants? Трябва да си гони ховерборда във водата. Ти ще влезе и тя. Аз го знам това преди. Накрая ще наплюе. Да. Не. Аз го гледах цялото. Добре, ще хвърлиш стика, окей. Сега детето ще ези. След това няма да я щупи. Това нещо... Една... Май да е. Шоколад ли не може да щупи? What? Не бе, то донася уредите за плуване. Това много ще боли. Чао. Зато това ще падна. What? Кто дебилак? Не виждам. И не се сабскрайбвайте за този топ, който пише вляво.
Холи моли. Добре. Стана. Този е грозен, чай да видим дали може да го Значи, отнеси си бомбоните, за да не вземат. О, Did you have a nap today? I did! Well, you need one. не виждам, обърни се към мен. You don't have a boyfriend. I do have my boyfriend. А, You don't have a boyfriend. това го разбрах. Какво? Нямала приятел. Just boyfriend. Сещаш се. Гадже. Това ще го удари в пишки. А не? О, Малка цензура, брат ми. сега ще го извади от устата. Не. Върх цялото пюре върху очите. Мале. То някой ще се прибие. Да. Честно китайски път. Kaden, can you say daddy? Как се вригна? Така, вау. Бутни Коледата за нещата. Мън дядо Коледа ще ви бъде приятел на другата вечер. Бе. О, много си станала дебеличка ли? От какво гледаш, же? Oh, yeah! О! О, шит. О, не. Кой знае как ще му се карат после. I wish for a new mommy. Добре. Той какво случи? Пода? О, Авто, кой знае какво ще направи. Лад, намазали се. I'm gonna show you all how to do some. Но си дебел, брат. вау. Ainsley, I'm gonna get you. Аз ти как че е дебел. Ау. Поне си удари главата в леглото, а не някъде друга. От. Стой си там, може да си починиш до другата вечер. А ти Уау. пада, бе. Лача. Чакай, та боснем. Ай, гледай са. Ще падне. Та ще забия главата в това. Та ще... Ето. А, не може да го забия. Той не знае какво прави. Та ще си фърли бебето, да. What? Ко смееш като момиченце, брат. Зикам се. О, къде удари? Много силен, брат. Това сега... Ще му падне на... А, това Ня, ще... го... You already did. Say your prayers to Jesus over. А, да бе, шляп, шлоп. My dad has a gold Оф. Обърни го така. Няма, бе! Hey, you do awesome. Ето, сега ще го дигне, ще го фърли на... О! Айде! Това направо си падна. Айде! Зикам се, той е като ескимос. Кой знае какво ще стане тук? Лата! О! Това си падна сам, да. Да бе, той си пада без да го оцеля. Той е нещо като... А то как се удари в челото, като фърли напред. А, сега си го на топката фана фалца. Няма да го ударя пак, нали знаете? Той си знае, бе. Браво, бе! Много добър. Гледай, сега това ще направи предносото и ще падне отвън. А, не. Не. Ще е тежко, бе, брат. Сега кой знае, ще се блъсне, сигурно. Уф, къде се удари? Или не си? Това боли. Тази? Не знае ли, че не се лапа това?
after 1 hour of trying to put Adam to sleep. Adam, no. О, не. Това измисли много интересен начин за падане. Това май го даваха. Добре. Така, хора, клипът свърши и надявам се да ви е харесало. Лайк, subscribe и така, до друго гледане.